Здравейте! Темата на този филм за обучение е вход-изход, забравена парола. Формата за вход в системата се намира в горния десен край на страницата. Входящият ви номер е вашето потребителско име. След внимателно въвеждане на паролата, кликате върху бутона Вход и след кратко пренасочване, вашият личен профил е вече достъпен. След приключване на работа, излизането от профила се осъществява чрез бутона Излез в горния десен ъгъл на страницата. В случай, че забравите паролата си, от линка Забравена в парола под формата, можете да поискате нова парола чрез посочения в профила имейл.